видео. Кажи нещо. Снежи, кажи един поздрав за Емо. Емил Георгиев е мой драгоценен приятел, когото обожавам. Тази вечер го поздравявам с... какво да кажа? Тя подсказва. Тази вечер го поздравявам с грамофония. Чакай, всичко ще кажат. Ще кажеш ли поздрав за Емо? Обичам този мъж! Ти ще се поздравиш ли сам? Моля? Ще се поздравиш ли сам? Сам ли? Благодаря на тези приятели, които са тук. Добре, чакай сега всичко. Правя видео, искаш ли да поздравиш Емо? Да е жив и здрав, да ни лекува от всичко и по всяко време. Чичо доктор. И да смени дилъра, да пие от другите хапчета, от жълтите. Няма да пиеш от червените хапчета, казвам. Не ти е добре от това. Емо, да си жив и здрав. Всичко най-хубаво ти пожелаваме. Вечно така да се събираме и да празнуваме. Поне още 150 на години. Скъпи братко, поздравявам с рождения си ден и много да слушаш кака си. Това е Калин. Правя за запис за Емо поздрав да кажете. Ще го направя лист с поздрави. Искаш ли да го поздравиш? Да е жив и здрав. Останалото да може да си го купи. Точно така. А вие искате ли да кажете на Емо поздрав? Жозефинка, я да те видя. Какво да му кажа? Желавам му здраве, любов, пари и още Любовно и нещо. спортно дълголетие. Любовно и спортно дълголетие. Нека тя да продължи, аз не мога да говоря пред публика. Мога само по-единично ще му го кажа на саме. Може ли веднага да почваме? Да има по-малко работа. Е моето пожелание. На всичко останало, което казахте, разбира се. Това беше мисъл. Венци, ти си черешката, хайде. А поздрав няма ли да кажеш? Поздрав. Да кажа поздрав. Аз да записвам видео. Обичам ви, Емил. Това е много. Както се казва, чувствата са деци. Обичаме Емил. Горчи. Пардон, може ли? А сега... Поздравяваме Емил с рождения му ден и много щастливи да се приде. Ужас. Това е малко по-разчупено, моля ви. Още веднъж. Още не съм на тази фаза. Добре. Венци. Венци каза. Папарачка такава. Какво става? Това в ананас. Какво става, мой? Какво става, мой? Ананас. На вас? Ананас. Прас. Няма да се чуваш.